Здравейте, скъпи телевизионни приятели! Това издание на Фолклорна трапеза ще посветим на една от традиционните земеделски дейности на българина – жътвата. Избрахме тази тема по случай народния празник Летен Атанасов ден, отбелязан в народния празничен календар на 5 юли. В различните райони на България денят е популярен и с имената Свети Атанас и Летни, Летни Свети Атанас, Баба Черна, Света Черна, Кокоша църква и Жетвар. Последното наименование идва от факта, че в планинските региони, където житото озрява по-късно, жътвата започва едва на Атанасов ден. Ето защо и за нас акцент в днешната ни среща ще бъде именно жътвата. Но преди това няма да пропуснем да поздравим именниците на 5 юли – Атанас и Атанаска. Честит имен ден, приятели! И освен с честитката, подготвили сме се и със специален поздрав за вас! Започваме с доброджански танц в изпълнение на детски фолклорен ансамбъл Шарено герданче към Център за младежки дейности и инициативи град Търговище. Художествени ръководители на ансамбъла са Светла Стаменова и Анжела Георгиева. Вижте това красиво танцово произведение! Thank you.
чуе танцовия ни поздрав към именниците на летния Танасов ден, фолклорна трапеза продължава по основната тема – жътвата. Днес предстои да излъчим много жътварски песни. Започваме с първата от тях. Чуйте я! Пред народа ни на 5 юли свети Атанасий облича кожуха си и отива при Бога да го моли за зима. Друго предание разказва, че на празника си светецът кърпил ризата си, за да е готов за студа и снега през зимата. Ние с вас няма сега да сядаме да кърпим. Предлагам да съберем топло за зимата с още едно огнено фолклорно изпълнение. Следва да видите танца «Житница» по хореография на Ивайло Иванов. Музиката е на Георги Андреев, а изпълнението на представителен танцов състав Хемус към община Враца. Thank you.
често жътварският труд е бил непосилен. Под лъчите на изпепеляващото лятно слънце, жътвари и жътварки са жънели големите селски ниви. И въпреки тежкия труд, намирали са сили и да попеят. Нека да чуем една автентична песен от Благоевградския край. Певиците ще ви впечатлят и с пеене, и с костюми. Жълазната лепченица на висока левърбица. След като се докоснахме до пиринския жатварски фолклор, сега е време да посетим чрез песен и Северна България. Ето как пресъздават обичая жътва, само в рамките на една песен, представителите на русенското село Стърмен. Това е другото име на Атанасов ден. Лесно можем да се досетим откъде идва наименованието. 5 юли е точно посред лято. Народната традиция изисква на този ден да не се работи никаква полска работа.
много селища се вдигат с борове. Е, какво повече може да иска човек? Хайде на Мегдана! Бяла Марика, лозе купала Митро, белянчанке Митро, белянчанке. Хеме купала, хеме плакала Митро, белянчанке Митро, белянчанке. Ах, лозе, лозе, с бяло грозде Митро, белянчанке Митро, белянчанке. Кой ша ти яде бялото грозде Митро, белянчанке Митро, белянчанке. Кой ша ти пие руйното вино Митро, белянчанке Митро, белянчанке. Като си няма аз първо любе Митро, белянчанке Митро, белянчанке. Ho, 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 ho.
след срещата ни с тези истински тракийци, сега продължаваме с разказа за Атанасов ден. Атанасов ден е един от празниците, на който са извършвали няколко обреда за предпазване от природни бедствия. Традицията изисква за здраве, берекет и дъжд, стопанките да замесят обредна прясна питка, да я разчупват и да я раздадат. Правят се и корбани за свети Атанасий, като жертвеното животно трябва да е по-голямо – коч или вол. В някои краища на България мъжете обикаляли ритуално селското землище с кожата от животното. Вярвали, че така ще предпазят посевите и градините от градушки и природни стихии. Оставаме на темата Атанасов ден и жътвата и със следващото изпълнение. То е от репертуара на детско-юношески фолклорен ансамбъл Българче към Център за подкрепа за личностно развитие Общински детски комплекс, град Велико Търново. Заглавието на танцовото произведение е Доброджанчета, хореографията е на Петър Петров, а музиката на Иван Иванов. Насладете се и на това изпълнение! Thank you.
Световен шампионат по фолклор World Folk, шампионатът с най-висок ранг от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали EAF. 14-то издание на Световния фолклорен форум ще се проведе от 28 август до 1 септември в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Вокални формации, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички възрасти и от цял свят отново ще се превърнат в радетели за мир в планетарен мащаб. Заповядайте! Черноморски забор Еврофолк – едно от първите и най-колоритни събития от музикални празници Еврофолк. 21-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 4 до 8 септември 2024 година в две от най-живописните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Покажете таланта и любовта си към фолклорното изкуство. Завладейте сцената, но и сърцата на публиката и телевизионните зрители. Станете част от 21-я Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви! Днес в рубриката Етнонаходка ще ви покажем обичая до жънване. Изборът ни естествено е продиктуван от основната ни тема в днешния епизод на фолклорна трапеза Атанасов ден и жътвата. Сценичното пресъздаване на обичая е на фолклорен състав Граовска китка от Перник. Препоръчвам ви да видите и него, скъпи телевизионни приятели. Право е житото, а лесно ще се жне. Па и тръня нема, нема да ни боде. Ангеле! Дека си вле! Кажи како! Ама ја оди да обиколиш житото да видиш къде е најарно. Та там доставяме за брадата. Е, парро, како ќе оди, че ми? Еба, ајде не. Атанаско! Кажи како! Ама ја ти си по-млада от мене, моме. Па оди да помогни на невестата да турите люлилата. Ама гледай високо да вържиш повадилата, та детето да не упира у земята. Оти гуголечки има, че го изеда. Арно како, че одим да ви помогнем. Айде, айде, не се разнемагните. Додек е по-ладно да почнемо да жнемо. Райне! Вече е, но сам да вече. Ма я ти ке да ти кажем, а и без това си цял ден на постъпа. Оди днеска пега, дохнеме тая нива повече да не додиме. Арно, че одим я. Айде, Боже, помагай! Айде, ма Динки. Ега ни е леко жит, ега ни е лека вето. Динки! Студена водица, уста да си разладиме. Раде, яйде да донесеш вода да пинат жетварките. Че идем, стринко, че идем. Роминче, ама яма ли да видиш това дете, нещо гласно му да чуй. Ама, мамо.
Жава трава бучиниш, бело раде што чиниш. Шава трева бочиниш, стоја на лиси љуби. А, не требаш да ти давам на тебе вода, што ми така ќе ме срамиш? А, ба ти си прави, а сега ќе ја нареди. Чоко, а па вие до одете. Ресно јадење, па зафрлят црповете каде не требе, да ги сложат, да ги турат по тракојките, да ги не пече слънце. Сега треба и ја да ги слагам. Какво ќе кажеш, Нане? Дали таа година житото е повече од лани? Е, чекай да ожнеме, па да обрашеме, па тогај ќе видиме колку ќе. А, сигурно ќе е повече од лани, нали? Знаеш, че засејате две ниви повече, ти у Джуджева дупка. Е, така не, така. Па и дъжнем има, не беше суша. Дай Боже да има, таа челя треба да се рани нешто. Ајде, деца, сега. Апнате, подморите, ајде да одите да дожните нивата, оти се задава темен облак. А па ние Слинка, като стигнеме, ќе дојдеме да ви помогнеме. Ајде, ова тука. Опа. Si erga che posta poi scara Oh, yeah.
още на сред пост. Елено, Еленко и мори, ео баба, ои. Е, житарки, много се се развреднили, брадата за не заговарите да отворите. А, нема, ја гледам она още далек. Ја сплитам брадата. А таа годин ти да ја сплетеш. Поси млада, па си раката да се учиш. Ја заплети тоа бел равнец, та да годи на житото да е равно. Ја да му туреме и цвеќето да ни е весело до година като цвеќето. Чека да туреме вратига, да се врти се около, беретето около нашата ни.
Я чекай я да пущим тея камичета, та да едро и тежко житото. Те не вържи жито от сръвен конец, та да е сръвено житото. А, я слушайте, що ще ви кажем. Я път ще придадем и тоя бел конец, да ни е бело брашното. Та като омесиме таквая погача, свет да ни зайде. Сплете ли, брада? Я сега да вържиме, да не се разплете. А, така, сега е готова вече. Елин Кочедо, я вземи та оскуби брадата. Чекайте, стойте, стойте. Стойте, я да стисне малко водиха, та от него да тече, от земя да расне, та на земя да натегне. Амин, брадата. Елинко Чедо, я вземи та оскуби брадата. Я се прекръсти. Завърти се три пъти, та до година се около нас да се върти берекето. Нинко, я ти си полечка, Чедо. Вземи брадата, па се утраколи, та до година да натегне от рожба, от рожба житото. Ах, мамо! А, така, Нинче! Де ти, мамо, брадата? Ти знаеш, де ти чатури? Знам, деца, чатури ме е там у амбаро над пресего. А слушайте сега, що ще ви кажем. Като си пойдеме от тука, до дома че траеме, да не си отведеме мишиете у амбаро. Айде! След този жатварски обичай е време да се ориентираме към приключване за днес. Надявам се, че истински се забавлявахте и този път. Гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица. Сега имам време само да ви кажа довиждане и да ви препоръчам да видите и финалното изпълнение в това издание на фолклорна трапеза. В контекста на днешната ни среща поставяме финала с Добруджанска сюита. От мен до скоро, приятели! Thank you.
пшеница.